Здравейте хора! Вие сте с Алек Дарио Студио, аз съм Дарио и днес смятам да си поговорим малко, много важни са теми, две, в нашия канал. Ако още не сте, се абонирайте за него и смятам вече да започнем. Така, първото, което искам така да ви кажа сигурно сте разбрали, че подготвяме нещо голямото, ще ви пусна част от трейлера. И смятаме да направим нещо като малък филм, но ще го качваме на части в канала, така че ще има междувременно някое наше видео. И това говорим от сигурно вече 4 или даже повече, 5 месеца най-вероятно. Не сме качвали ново видео в канала. И искаме да питаме просто в коментарите да се предложите какво видео искате да качим в канала, каква тематика, пранкове, всякакви неща. Разбира се, абонирайте се за нашия гейминг канал. И общо взето това относно абонирането. И да поговорим точно за това дали очаквате ново видео, какво да бъде. Може да коментирате, да предложите вашето мнение в коментарите. За сега сме 42 абоната в канала. Вървим добре. Ако още не сте, отново се абонирайте, ви казвам. И това общо взето. Ще почнем да качваме части от филма на 22 септември. Може да гледате в канала, да следите когато си искате. И общо взето това. Коментирайте долу и